Здравейте, скъпи ми приятели! В тази неделна сутрин, поне за мен е сутрин, когато правя видеото, леко студеничка. Това пред вас очевидно не е китайска джаджа. Това е MacBook Pro Retina, 15-инчовата версия от средата на 2014 година. И в това видео ще се опитам да ви докажа защо тази машина през 2024 година може да бъде ваш основен лаптоп и няма да усетите разликата от по-новите модели. Винаги съм се опитвал в канала да правя баланса между цена и качество и този път случая не е различен и сега ще опитам да обоснова това. С изключение на магнита за пръстови отпечатъци, това кълъвче с което си дойде, лаптопът е изключително запазен и всъщност батерията му издържа над 8 часа, което е постижение за лаптоп от 2014 година. Този модел се произвежда 2013, 2014, 2015 и като говорим за цена, струва около 500 лева, 450-500 лева в OLX, в Базар и в други сайтове за втора употреба, което го прави изключително добра машина за цената си, въпреки годината, когато е произведен. И тъй като е Mac, отпред нямаме нищо, но от дясната му страна, което за мен е плюс за повечето от новите Mac-ове, имаме пълен HDMI порт, имаме едно USB и четец на карти. Когато обърнем машинката от другата страна, имаме още едно USB, имаме headphone jack и два Thunderbolt порта, които поддържат до два монитора, което забележете си е постижение за годината, когато е произведен. И разбира се, имаме магнитно зарядно, което го няма в по-новите модели, което за мен е изключително готино. И както казах, машинката е изключително запазена. Това, което отличава малко по-старите модели, е по-малкият размер на тъчпада, но за тези от вас, които това няма никакво значение, няма и да го усетят. Аз също свикнах, тъй като за тази година е доста по-голям, отколкото на всички други модели, които излизат тогава. Визирам, да кажем, Lenovo, Samsung, Dell, Acer и други такива. Клавиатурата, тъй като е модел от 2014 година, е изключително здрава, изключително надежда. По-късните модели на MacBook Pro правят проблеми в това отношение. Така че аз лично препоръчвам, ако се търси нещо по-евтино, да се вземе модел, който е до 2015 година. Да, няма кирилизация, но може да си сложите лепки или да пишете на фонетик. Високоговорителите са изключително качествени, звукът е много добър. Дисплея е Retina. Имаме сега някаква рефлекция, виждате ми махащата ръка, но на слънце се държи изключително добре. Имаме рамка, разбира се, няма как да нямаме рамка при 2014 година, но изглежда доста съвременно за годината, която е произведен. И сега най-важната част – характеристиките и защо това може да бъде ваш флагман. Сега сме вече в лаптопчето, отворили сме ябълката и виждаме, че въпреки че лаптопчето е произведено в средата на 2014 година, както вече споменах, дисплея е Retina, 15 инча, процесора е 4-ядрен на 2,2 ГГц Intel i7, да, поколение назад, но все пак 4-ядрен. Имаме видеокарта, която е гигабайт и половина, което си е абсолютно в стандартите на Apple. Имаме 16 гигабайта RAM DDR3 и имаме macOS, в случая съм я апгрейднал до Ventura 13.7.1, последната версия. Имаме 256 гигабайта хард диск и реално през OpenCore Legacy Patcher можем да апгрейднем до последната операционна система Sequoia, но аз, както виждате, съм го оставил на Ventura, тъй като тя ще има поддръжка до другата година, ноември месец, и смятам, че върви доста леко и доста добре на Ventura, която може да продължава да се апгрейдва. Ventura не се поддържа пряко от лаптопа, последната му версия мисля, че е Big Sur, която може да поддържа, но през, както казах, OpenCore Legacy Patcher може да правите всичко, тъй като има вече драйвери за най-новите операционни системи Sonoma и Sequoia на Apple. Сега да поразгледаме програмките, които съм сложил. Разбира се, имаме български и английски език. Тук имаме, поне това, което аз използвам, цялата палитра на Adobe пакета, Photoshop, InDesign, Illustrator, Acrobat.
За машинка от 2014 година отваря доста бързо и доста адекватно програми като Adobe Photoshop 23 година. Виждате за какво става въпрос, колко бързо я отваря. Тъй като въпреки, че процесорът е старичък, има необходимата мощност да го направи. Мога да отворя 2 или 3 програми на куп също така. Пак няма да има проблем. Виждате пък колко бързо отвори Acrobat Reader-а. Имам, разбира се, WorldShare фирма Filmora, с която обработвам към момента видеята. Тя също работи перфектно и може да прави експорт на филмчетата с до 30K без никакъв проблем, което също е парадоксално за машинка от 2014 година. Изключително добре и бързо се държи. Имаме, разбира се, Apple TV, имаме Plex, които работят без абсолютно никакъв проблем, без никакви забивки, засечки и други такива. Дисплея е с изключително добро качество, което прави този лаптоп един от най-добрите Apple-ски лаптопи за мене. Естествено, може да инсталирате всичките си социални медии и те работят без никакви проблеми. Естествено, Word, Excel, PowerPoint, целият пакет. Разбира се, YouTube Music, които аз ползвам, тъй като не съм фен на Apple Music. И всички други допълнителни програмки, които ви биха били необходими. В случая при мен като ZeroTier, AllFiles и други. Тоест, това нещо към днешна ми дата, 24 година ноември месец, е изключително добра машина за всички приложения, които са съвременни, които са нови. App Store работи абсолютно адекватно с всички нови приложения. Нямаме никакви ограничения и нямаме нищо, което да прави машинката така, че да не работи по адекватен начин. Ето сега си направим апгрейда на някои от файлчетата, на някои от програмките. Можем да добавиме SSD, можем да го разширим, доста лесно се отваря, така че ако на някой не му харесва да има 256 ГБ SSD, може спокойно да си сложи 512 или терабайт. И, както казах, батерията е на 43% в момента, работи вече 5 час и няма абсолютно никакъв проблем. Тоест, гледайте циклите на батерията да не превишават 300. Това е тук важното нещо. И ще сте много доволни от тази машина. Сравнително тиха е, вентилатора се включва при голямо натоварване, но не е толкова шумен, колкото си го представяте. Така че бих казал, че за тези от вас, които искат бюджетен лаптоп, не взимайте някакви боклуци на Lenovo, на Dell, които са втора употреба с DDR4 RAM и 3 процесор, малко по-нови, но със сигурност това за 450-500 лева в пъти ще си изплати цената, в пъти ще си изплати, ще може да го ползвате поне 2 или 3 години, така че може би това ще е най-добрата сделка, която може да направите. Аз го хваля толкова много, именно защото е качествен. Корпусът е алуминиев, изключително здраво изработка. Пантите на дисплея са много стегнати и добре направени. Камерата също е прилична. Разбира се, имате работещ FaceTime, контакти и iMessages, което е абсолютно важно. Аз бих ви препоръчал, ако се колебаете, нападайте смело. Не взимайте моделите, които са MacBook Air 13-инчовия. Не взимайте и модела, който е 13-инчов на MacBook Pro от същата година. Говоря ви за 15-инчовата ретина. Това е компютъра. И в много отношения той е по-добър от следващото поколение MacBook Pro, който вече става с тъмно-сивия цвят, с големия тъчпад. Има го в OLX, има го в Базар, има го в другите сайтове за втора употреба. Ще гледам, както винаги, пак да дам линкчета. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте. Нека вървиме към 1000-ния абонат, който, напомням, и в това видео ще си получи чисто новият лаптоп, който го чака 1000-ният сабскрайбър, Chromebook-чето. Ами от мен това. До следващия път. Чао!